Здравейте, пича, аз съм Добатъв и в момента снимам на Мисия Българ. Не знам, случайно паднах на тази игричка. Реших да я превъртя веднъж и ми хареса и реших да заснема клип. И да, има правописни грешки, няма да ви я чета, вие сами ще си четете. Да. И нека да започваме. Така. Вие можете да си спирате, за да четете. Аз няма да се занимавам, тъй като знам играта наизуст. Да. Линк, откъдето можете да играете, ще има в описанието. И така. Ще му дам да помоля за половин чашка вода. Тъй като това ми скъсява играта, тъй като тъй или иначе после ще се върна. Така, аз в момента цъкам бавно, за да можете да спирате на пауза и да си четете. Но защото иначе мога за 2 минути да превъртя цялата. А тук избирам бутушите, тъй като ако й дам храната, тя ще ме нападне и едно пяно ще ми падне на главата. Ако вземем бутушите, ще стане ето това. Така. И пяното ще падне върху котката. Да, затова. Нали, защото съм играл играта няколко пъти и там натиснах храната за котки. И да. Така. Сега той ще ни разпитва. Ще ни зададе въпрос, за да можем да спечелим. Така, тук. Какъв недък има дядото на Пешо? Проблемът е, че тук няма верен отговор. Каквото и да натиснете, ще е грешно. Много си тъпда его. Каквото и да натиснете, ще е грешно. Така че да, няма значение каквото искате на рандом натискайте. Така, тук отиваме на пазаря. И крадеца е този. Много добре познавам играта. Научи съм я. През провлака е по-лесно. Това не знам, не съм пробвал. И аз катапулт искам да пробвам. Да. И с водата рикша ще стигнем. Исках просто да пробвам. Тук се минава по коловърството. Мисля, че ще имам време набързо просто да въртна играта, след като ви покажа цялата. За 2 минути мога да я въртна. Тук ще правим отвари. Аз съм си научил една, с която минавам бързо. Тук не се занимавам много и тук веднага бягам. Докато има други, които е играчка. Нали, аз тая ми е най-удобна, не знам. Просто ето тук веднага се бяга. Дом. И така, сега искам да ви покажа грозотията на грозотията. Вау! Това като го видях за първи път, просто ми стана страшно. Изплаших се от всякъде, по-грозна е от грозното. И така, почти е краят на играта. Така, тук е доста играчка, докато го научите, но аз съм го научил наизуст при това. Так. И в момента копаем път. Среда. Ако не се чудите как се минава това, гледайте внимателно. Тук през дупката. След това продължавате през средата, горе дупка. И
този камък е тука. На тоя сега му вярват. На то сега му вярвате. И стигате до края на мисия Българ. Но това видео така. Сега ще играем шах с шефа и сега му навираме часовник в лицето и свърши. Това беше от тая игра. Нека сега да я върнем за 2 минутки още веднъж. Така, нека отворя нов браузър. God fucking damn it. Да. Да, и трябваше да пиша на български, защото иначе няма съм аз. Да. И така. Добре де, ама и това го мразя, хора. Мисия Българ. И така, нека сега. Имам още 4 минутки да запиша видеото. Така че, почвам. Този път няма да кликам бавно, просто ще си спамя мишката, защото го знам наизуст. Така, добре. Няма значение. Тук просто се ми е тая, какво ще натисна. Така. Тебе. И да, хора. Много е лесно да научите, само накрая е най-трудно как да се измъкнете. Така. Айде де. Какво да дам? За кой ми се е вдигнало? Така. Тебе. Яйцето. И да, сега трябва да чакаме това да се разбълбука. Колко часа бълбука и тази бабка да изяде и да се избягам. Нали, да, защото имам уникален български хора. Как пак не, аре, бега, дам, аре, добре, русалка. С пирати ще ме интересува с кой си са бил. Така, иде, това не мога го хвана, така. Извинявам се, хора. Просто съм малко болена и дам. Среда. Не, обърках. Среда, дупка, да. Тук среда, тук горе дупка и стигаме до това. Няма друг път, поне аз не мисля, че... Не, фак, сега трябва да го минавам на ново. Сори, фейлнах много брутално. Така, горе. Така, да. И сега чакаме това тъпо видео. Да. Айде! Така. И това беше мисия Българ. Аз бях Дъбътъв. Надявам се клипа да ви е харесал. Пак повтарям за giveaway и до скоро.